А преди да отвориш, искам да ти кажа, че вътре има едни гадни жаби. Кой обича жаби? Мен ме е страшно жаби, аз. Хайде, отвори да ходя. За малко да скоча пред това. Как да отваряше вълшебна печета? Мен ме е страшно. Как да отваряше вълшебна печета? Поръсвам ли съм вълшебен печета? Браво! Бързо, бързо, тук е това. Бързо, малко. Бързо, бързо, бързо. Така.